един от въпросите, които получавам най-често в Инстаграм е: Никола, каква услуга да продавам? Не знам на къде да се развивам, имам идея или се чудя между това и това, или нямам идея. И отговорът и по-скоро решението на тези неща е едно и също, и следващите 15 минути ще ви покажа 3 стъпки, които ще ви помогнат да стигнете до услуга, която може да продавате. Първо, нека се представя, тъй като има доста нови хора в канала. Аз съм собственик на 3 успешни бизнеса с над 10 милиона в продажби. Това са Aesthetic by Science, Proof Nutrition, Impact Community и съвсем скоро един нов проект, който е за хора, които искат да развият бизнес с услуга, и ще го обявя скоро в канала. Също така, отвъд цифрите имаме постижения, с които лично аз се гордея, въпреки че може би нямаме големите обороти 50-100 милиона. Направихме най-голямата менторска фитнес програма в България. В момента тя вече е затворена за нови клиенти, но това беше нещо, което дори на световно ниво малко хора са правили като обем и като качество. Знам, защото съм говорил с много от тях, и съм основател на най-голямата платена общност за личностно развитие в България, където има над 1250 плащащи члена, което е доста трудно отново. За какво се боря въобще и какво правя в този канал? Мисията ми е да помагам на хора като вас да печелят. Искам всички да спечелим. Знам, че много хора нямат достатъчно средства да си плащат менторството, което ние си плащаме по 20, 25, 15 хиляди долара за 2, 3, 4 месеца с коучовете извън България. Аз съм тук да предам техните уроци, да си говоря с други предприемачи за бизнес, било то e-commerce, продажби, бизнес и услуги, каквото и да е друго, за да може да спечелим всички, както казах. Който иска да се свържи с мен за менторство или за услугите, които предлагаме, нека ми пише в Instagram, там съм най-достъпен. Да започнем с стъпка 1, защото все пак за това сте тук. Какво правиш добре и какво ти харесва? Знам, че сте го чули 100 пъти, но нека ви дам моите 2 стотинки, включително аз ще ви дам това, което другите не ви дават. А ако нищо не ви интересува, няма нещо, което ви харесва, няма нещо, което ви е интересно, какво да продавате, което прави пари още сега? Първо, какво ти харесва? Има до ситуации, в които хората, премислят прекалено много и не се питат много очевадни въпроси от сорта на: с какво помагаш на приятели в свободното си време? Това може да е една от твоите услуги. Например, имам познат, който в свободното си време супер много помагаше на хора с коли, как да си изберат, как да си я продадат, как да поддържат и така нататък. И сега почва да се занимава професионално с това. Това е супер валидирана ниша. А преди това питаше: добре, какво да правя? То беше под носа му. Просто не се беше сещал. Коя е темата, за която не спираш да говориш за социални събития? Сеща ли се? Има един тип хора, които, когато се съберете с тях на събития, дали сте с приятели на домашно парти или навън в бар и така нататък, каквото и да става, винаги отиват и говорят за една тема. Винаги разговора се канализира в една тема. Очевидно това ви е интересно. Ако вие сте от тези хора, имат нещо такова, опитайте се да го монетизирате. Ще ви кажа после как да разучите и да валидирате някаква оферта, но повярвайте ми, хора правят пари от неща, които ще се очудите, и то не е малко. Така че стига да ви е достатъчно интересно. Днешният свят е много свързан, така че има на кой да го предложите. Втора стъпка, или по-скоро втори елемент: какво те привлича? Защото може би няма нещо, което супер много ни хареса, бихме го правили без пари, но има любопитство към някаква сфера. И то е: има нещо, което другите си плащат, а ти правиш без пари. Това е един добър въпрос. Може би не го правиш супер активно за приятели, или го правиш сам за себе си и не ти пречи, или ти доставя удоволствие, другите си плащат пари и мрънкат за това нещо. Това може да е печелиша идея. И има ли нещо, което те изумява и предизвиква твоето любопитство? Нещо, което ти е супер интересно. Например, много се кефиш на темата за изкуствен интелект, ChatGPT, Claude, всички други инструменти. Искаш просто да учиш и да четеш повече, или е крипто, или каквото и да е. Това също може да е нещо, което да се монетизира на по-късен етап. Ако нищо не те интересува, просто искаш да правиш пари, искаш да ги правиш сега, нямаш никакви умения до момента в професионалния си живот, като хобита, ти си просто празен бял лист с хартия. Има много неща, които можеш да правиш, тъй като са валидирани услуги, и можеш да имаш успех в краткосрочен план, но ще изгубиш дългосрочен план, защото другите хора, които горят в това, което ти искаш да правиш сега само за пари, когато стане трудно, ще продължат да се борят, а ти ще се откажеш. Преди, може би, половин година, даже миналата година, имах такъв разговор с едно момче, което консултирах, и съответно той искаше да предлага фитнес услуги, защото това просто беше нещо, което знае. Има умение, има история, помагал е на хората, обаче, нали, как се аз не му харесва. Много приличаше супер много пък темата с социални мрежи, развитие на социални мрежи, гореше в това. Му казах: виж,
Фитнес коучинга, особено онлайн, е мега труден. Сам вече беше видял, че някой знае какви резултати. Прави това, което супер много те привлича и ти харесва. Това е по-силната оферта от двете. Дори все още да не си супер добър в това, ти няма да се откажеш. Ще четеш по 12-15 часа на ден, ще го бачкаш с желание и в крайна сметка той стана доста успешен в това си начинание. Ето неща, които се търсят нон-стоп. Видеообработка, много хора казват, пренаситено е, има супер много хора, така и въпреки това има глад за кадри и се търсят нон-стоп. Дизайн на креативи за Facebook реклама, търсят се супер много, особено от хора с e-commerce магазини, добри UGC креатори се търсят, професионално почистване се търси, продажба и покупка на коли. Трудно е, най-вероятно, има си специфики, но това е много голяма индустрия, която винаги ще върви. Извозване на стоки, извозване на бокуци също така, хамалски услуги. Ако нямате опит, това могат да са доходоносни неща. Едно изнасяне на мебели, да кажем, може да е доста добре платено. Да, гадно е, досадно, то затова е скъпо, но не ви трябва кой знае какви умения, просто трябва да сте внимателни. Но професионално почистване, видеообработка са две неща, които са доста доходоносни, не ви трябва кой знае какво, особено за професионалното почистване и сравнително лесно може да си намерите клиенти, ако знаете къде търсите. Добре. Стъпка 2. Формулирай оферта за конкретен подпазар. Всеки пазар, един голям пазар, примерно отслабване, има много малки подпазари. И е много по-лесно да изпъкнеш, когато се позиционираш само за една малка конкретна подпазарна ниша, отколкото ако се опитваш да говориш на целия пазар. И вместо да ви обяснявам теория, нека ви дам пример. Сравнете 3 човека или 3 Instagram профила. В един пише аз съм онлайн треньор. В другия пише аз съм онлайн треньор, който помага на хората да отслабнат. По-добре. И сега сравнете това. Помагам на мъже над 23 години да горят мъзни и да качат мускулна маса, без да избягват любимите храни и да тренират като луди всеки ден. Да съм допълнил масета. Това беше нещо, което ние минахме през Aesthetic by Science. Тук сме най-инклюзивни. Тоест, най-много хора могат да са ни потенциални клиенти. Имахме най-малко резултати. Едно, че не знаехме как да правим бизнес. Второ, това не означава нищо за никого. Не показва какво точно можем да направим. Не показва трансформация. Минахме на нещо от този сорт, което беше по-окей, защото поне хората знаят, окей, ако искам да качвам, няма свързано с тях. Работихме с такива хора в миналото. Или основно първо помагаме на хората да отслабнат, после качват и така нататък. Но привличахме една идея по-добре хора. Тук вече стана много лесно, защото клиповете ни стана ясно какви трябва да са рекламите, какви трябва да са профил на идеалния клиент, затоплянето до продажбения разговор стана много ясно как трябва да изглежда. Резултатите на клиенти, които да показваме, ни стана много ясно какви трябва да са. И в крайна сметка, ето тук, въпреки че се фокусирахме и станахме много ексклузивни, дисквалифицирахме много хора, които не могат да работят с нас, имахме най-големи успехи и това ще важи и за много от вас. Много набързо да кажа нещо. Ако предлагате професионално почистване, тъй като това е услуга, която има ужасно търсене, търсенето е по-голямо от снабдяването. В повечето случаи. Особено доверени и на добри хора. Не ви трябва да ниширате. Трябва да ви други умения. Трябва просто искате да го правите на добро ниво, постоянно и да показвате отношение към вашите клиенти. Нещо, което много хора не правят. Така че просто казвам, не винаги е необходимо, но понякога е необходимо. В случая с онлайн коучинг услугите има много повече предлагане, отколкото търсене, така че това е доста трудно за повечето хора. И стъпка номер 3, валидирай офертата си, като започваме с приятелите и близките и това, което им казваме наобщо следното. Вижте, аз съм много сериозен, искам да се занимавам с тази ниша професионално и да върша тази услуга. Искате ли да работя с вас безплатно? 1, 2, 3 месеца, в замяна на обратна връзка за мен и естествено клиентски отзив. Защо? Защото вие първо трябва да разберете как би изглеждал тази доставка на услугата, али ако почистване е много по-лесно, може да кажете, ще чиста 2 седмици безплатно у вас, искам просто снимки, да разкажеш на твоите приятели. Ако е видеообработка, те една идея по-различно. И вече ако е one-on-one услуга, където ние трябва да доставим някакъв резултат, примерно фитнес коучинг, mindset коучинг, relationship коучинг, нали, такъв тип неща, тогава започваме с буквално консултации. Едно в едно, онлайн, на място, се тая и просто питаме въпроси, решаваме проблеми, питаме въпроси, решаваме проблеми. Когато го направим с 5-10 човека, това второто нещо, питаме въпроси, решаваме проблеми, виждаме кои са най-често срещаните проблеми и какви са
подходящите решения. Съответно, вече може да изградим методология, клиентска пътека, метод на работа. Буквално става от само себе си. Дори да не го мислите, като разбира се по-добре да го мислите. Второ, социални мрежи. Намерете заинтересовани хора във Facebook групи, Reddit, Discord сървъри и им предложете безплатно вашата услуга срещу клиентски отзив. Като много хора са ми казали, добре, те хората като не си плащат, това не означава ли, че после като ги помолиш за пари, няма да си платят? И отговора според мен е не. Не е вярно, защото много често, когато изискваме не просто да дадем нещо безплатно на хората, примерно книга, и те нямат никакъв ангажимент, ние изискваме друга валута и тази валута е време и внимание. Ако аз наистина нямам нужда от услугата професионално почистване, дори някой да ми предложи безплатно, ако мен ми е досадно или трябва аз да се занимавам по някакъв начин, няма да искам. Да дадем пример с друга услуга, която, защото почистването е изцяло свършено за клиента. Някой предложи безплатна фитнес тренировка. Аз няма да приема, ако не съм готов да го правя това нещо сериозно. Съответно, ако приема да го направя безплатно, най-вероятно бих си платил, защото интересът е там. И че е мъчение за повечето хора. Ето защо не е задължително това да дизвалидира вашата услуга, защото хората влагат време, внимание, техния ресурс. Парите са само една от валутите и само едно от нещата, за които трябва да мислим, като продаваме. Има и други, които казах. И последно, нетворкинг събития. Посещавайте събития във Facebook. Има отворени събития за публични по различни теми, за предприемачество. Събират се хора от дизайн средите, от фитнес средите, whatever. Има много. Запознавайте се там с хората и ги питайте за обратна връзка за това, което правите. Предлагайте им безплатно да вършите работа за тях. Трябва да мислите кои са вашите идеални клиенти и къде отиват, нали, кои са тези събития, на които отиват, но това мисля, че се предполага. Не се пресияйте им предлагате безплатна помощ, просто ако откажат, не настоявайте или настоявайте, ако не ви е срам, няма нищо лошо в това. И бонус съвет, пишете предварително в Facebook събитието едно надъхващо съобщение, за да си уредите срещи. Ето как да го направите. Пишете в събитието. Здравейте, аз се казвам еди как си, професионално се занимавам с това, много ми е интересно, искам да допринасям, искам да се уча, ще се радвам да се срещна с някой от вас и да поговорим по тази тема и как може еди кой си проблем да се разреши. В момента взимам клиенти напълно безплатно, не искам нищо, няма нищо скрито покрито, единството, което искам е да сте сериозни, за да може аз да свърша добра работа за вас. Точка. Може да си уредите срещи само по този начин. Много хора ще кажат, супер, пиши ми, и така нататък, или само ще лайкнат и после може да на събитието да ги срещнете и кажете, видях, че си лайкнал моя пост, нали, надявам се, че не е грубо да те разпитам един-два въпроса, наистина ли си сериозен, искаш и да получиш помощ или просто го харесваш, защото те подкрепяш. Питайте, кой друг на това събитие може да има нужда от тази помощ? Ето ви топ въпрос, който да питате. Или имаш и приятел, който не е тук сега, но има нужда от това, което аз мога да направя за него безплатно. Когато минете 5, 10, 15 човека безплатно, вече имате изграден начин, по който ще вършите самата услуга и следващата стъпка е да правите още от същото, но просто път срещу пари. Това от мен. Надявам се, че видеото е било полезно и интересно. Също така, долу в описанието съм оставил линк към нашия Discord сервер, нашата общност Impact Community. Може да вземете моят курс 30 дни до първи плащащ клиент, който буквално ще надгради това, което току-що видяхте, от гледна точка на как да привличаме клиенти, как да им продаваме вече за пари. Напълно безплатно, т.е. струва 300 или 400 лева. Ако влезете в общността, може да го вземете като подарък и съответно на всеки 3 следващи успешни плащания може да имате по още един нов курс, като има курсове за създаване на съдържание, AI и така нататък. Доста полезни курсове, за които хората биха дали много пари. Ние сме пичове и го правим напълно безплатно. Това от мен. Ще се видим в следващото видео. Чао, чао!